Тук ще ударим, а не виждаш ли ма? Искам и каскаш един пудинг, искам с шоколад. Пудинг. Аз пък искам шейк лимонен. Какво предлагате? Пържени картофи и хамбургери. И тук има нещо такова. Дай, ще ви спия. Елегантче за мене! Уху! Много е яко. Вярвайте О, ми. особено пак това. Ная? Ай, ще купуваме чадъри сега, идвайте. Мирише на ако. Чадър 3 лева. Айде. Чадър 2 лева. Чадър. Бистро. Айде.